Здравей! Знаеш ли, че през първите 3 години от живота на детето се развива 85% от мозъка му? А важно ли е за теб да отгледаш здраво и щастливо супер бебе, докато то се забавлява и развива? Точно за това създадохме "Растем заедно" книга с 400 страници и над 270 игри за развитието на твоето дете. В нея можеш да откриеш много ценна информация и факти за детското развитие, разделена по месеци. А след всяко 3-месечие ще откриеш и игрите, подходящи за конкретния период. За мен като педагог и логопед едно от най-ценните неща в книгата е, че има информация относно грубата моторика, фината моторика, когнитивно, социално, а и емоционално развитие на детето. В комплекта, освен книгата, ще откриеш луксозния дневник Супермама, който ще ти помогне да следиш развитието на своето дете, а освен това и неговия сън, хранене и още много. Спомените от първите месеци и години са нещо изключително важно за всяка майка. Не пропускай да си направиш този изключително ценен подарък или да зарадваш своя приятелка, която очаква бебче или вече има малко дете. Възползвай се от предложението и поръчай продукта още сега.